Монстариус. Вътре ли си? Не, казах ти, ще ме изчакаш да си довърша битката. Колко време имаш от тази прекрасна битка? Къде да знам, когато умрат всички. Айде, умирай! Няма да умирам, трябва да грандя и искам да си запазя хубавата статистика на акаунта, мълчи. А никой не му пука за статистиката ти в лод. На клана им пука, затова ме взимат. Кажи му да ти раде цялото злато, дето имате в клана, ще му го върнеш двойно. И левни. Колко злато имате в клана? 38 хиляди. Ехе, ще ти стигнат тъмънто до година. Тук има един бай монстъра. 1,50, ама няма значение, зловен е като пинчер. Дайте му всичко на момчето. 1,50, вика. Ти си висок колкото мене, бе, Лайнър. Не съм. По-висок съм. Много, много малко. Една ръка не е много малко. Много е малко. Добре. Та, както казвах, ще кажа, абе дайте му всичко, за какво е на вас това? Той тук по цял ден ми реве момчето, психически проблеми, ментал брейкдаун преживява. Ще му кажа, че ще се убиеш, нали, от 14 етаж ще се хвърляш, ако помниш. Ако има малко сърце, ще ти даде поне половината злато. Wargaming, проклета мръсна компания, да ви умрат семействата, за какво бе? Брате, бати, стоковите танкове, за какво трябва да ги гледа стоковите? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да не седите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. Освен това, днес съм наживо във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Линк към нея може да откриете долу в описанието, а сега приятно гледане! Монстър избира Айде. Дума! А, чакай, че си бях в лод. Мажоре... Да, брат, избери някакво бахти дългата. Това е ръката на Васил. А! Това е някой част от ръката на Васил. Не, е, така ще я правим. А... Васил по принцип е с ето такъв цвят на ръцете. Е, така да кажа. А... почти, брат, почти го оцели! Едно слънчице. Така, прелест. Ето и малко слънце. Малко лъчи. Абе брат, това не е чисто, аз отрезвам. Е, това е станало с Васил. Мотика. Това да знаете е лупа. Това е лупа. Да. Не е детектив, Васил, спокойно. Това е лупа, която нагрява. Коце, нещо друго да нарисуваш, да ни помогне. Ами брат, то смисъл няма как точно да се нарисува. Когато искате да, смисъл да намерите нещо, какво правите ви? Да речем в интернет. А. Васе, само ще ти кажа, че ти го написа. Почти. Защо няма нито една буква, Жокер? Какво е това? Проверка, нали? Търсене. Какво е това са? Сега ще видиш. От едната страна съм аз, от другата си ти. Стой са, гледай се. Да, да, да. Аутист. Говедо. Оп, това съм аз. А е от тази тука страна си ти. Ще ти направим и шапка. Аз не носа шапка. И си тъжен. И си тъжен. Защото сме разделени. Това са камъни, това насам е земя. Къде е? Оп. А. Моля. Така. Да направим и тези камъни. Тук отдолу ще направим един крокодил. Как не е камион това? Какъв камион бе, брат? Какъв? Абе, абе, говедо ли си бе? Браво. Добре, монстъра го позна. Виж сега, той казва по-мощ. Обаче, тук има река да речем. Крокодила вече го няма. Реката го е отнесла. И... Damn, защо не могат... Гадна, ужасна река, как сме... Не! Какво е това?
И той не знае. Брат, не ми стигна времето! Не! Не! Е, ти 3 часа пишеш 3 цифра на буква! А, чай, какво? Какво е това? А, чакай, идея. Перфектната идея. Не, спрете. Пирон! Ти е! Кайло Рен! Кевин, как си го направил като балон на края, брат, да завършва? Знам, защото куцай не можа да го... Yes! Абе, как бе, аз дори не мога да нарисувам на това, бак? Монстър веднъж беше направил тая глупост и оттам се сетих. Така, това е Пирон. И това е Пирон. Това е Лъ. Това е Лъ. И това Лъ е захванато за тия пирони. Ето така. Тук има възглавница и един юрган. Опа. Ето така, чай да го оправим. Готово. Какво е това, бе, брат? Монстър е, ще те бия. Няма да ме биеш, яш. Ще те бия. Бе, аз му забравих думата, отказвам се. Айде, готово, направих го. Ей, Shadow Hex професионалист, майко. Много ясно. Как бе? Лагерен огън, брат, това няма никаква логика. Как че няма? Направих чист лагерен огън. Абе, защо се така? О, който се това ще го познаеш ти. Абе, брат, не бе. И миналия път го каза на същата дума. Сериозно ли? Да. Брат, ти така стакаш, ти си едитваш клиповете и затова си научил игра. Обаче монстрът ми е по петите. Кой е то, опит да влезе? Махи се. Снимаме. Е! Това ще го оставя. Добре, и този човек при някакъв инцидент е получил нещо в повечето случаи на главата. И то му остава завинаги. Васето има такова на коляното си. Ах! Откъде знаеш, че има на колената си белези? Защото го е казвал. Защо аз не съм го знал това? Защото не ми гледаш клиповете. И плюс това аз имам на същото място белез. Белег. Ооо, куцак. Аз нямам белези. Не, не диплома. Кум? Изчакайте, де! Ааа! Не, стой! Стой, моля ти се, искам да го направя! Брат, какво е това чучело? Сега ще видиш да стои. Защо 69 си написал? А знаеш ли защо е? Е смисъл, ако знаеш думата, ще знаеш защо е. Не знам думата, това е проблема. Ако цака даже ми пише на лично да ме пита какво е, няма да ти кажа. Е да, брат, какво стои? Опа! Какво си купува баща ти? Опа. Е, бе, дай да го знам. Е, това днешно трябва да си го купува баща ти. Чакай. Държи врата и сутиена. Васе, опрай си сутиена, моля те. И я направи да има гърди. Е, направена е. Това не са гърди, това са по-малко от твоите, брат. пъпче да я направя. И сърчичките тук държи. Поддържи бе, брат, това да не е някакъв уръде да държи. Yes! Е да, брат. Много грозно го направи, много! Добре, това е. Как бе, не разпознаваш ли Shadow Hex? Бо откъде да го знам? Ева тук е чучнал. Седя на улицата и свиря. Mm-hmm. Латинска музика. Ей, газа обаче ме кефи. Нали? Двете топчици. Как си повече точки от мене, бе? Аз всичко познах. И аз всичко познах. Не си. Лед не позна, брат. Е, лед не познах. Еми, what? Абе, ти малумен ли си, бе? Брат, това да не е някакво развалено яйце. Яйце? Не! Боже мой! Това дума ли е? Това да не е някоя фирма, бе. Това им прича на лешник вече. Това не е нищо.
Марато ти! Yes! Брат, yes! Не знам къде ми ято, защото ми е на оранжевите. Брат, написах го 10 пъти със всичко след със сява, деба. Така, сега ще се точки, прави... Е, няма, ако го спечелиш, това не е честно. Защо? Защото го написах 10 пъти погрешно преди да го... Ей, чакай, чакай, къв е то монитор, дето тръгнах да правя. Стой. Мерси. Аре, бе, брат. Нека пак съм пред тебе, Яш. Стига, бе! Стой. Най-важното нещо. Джиги, джиги, джиги. Джихадист? Знаме. Американците ще са горди с това знаме. Звездичките забрай. Знам, бе, слай, че опитам да турим. Братан. Те са жълти. Знам. Мисля, че е жълто. Браво. Знаеш ко. Опа, прелест. Е така, джиги, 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 прелест. Фу, чуй, бе, брат, това да не е някакъв шеф тук. Това ми прилича на някой... Я се знам, брат, на някой злънземна чиния. Бърках го малко с тези. Това... Така... МАЧКАЙ! О, брат! Това въобще не прилича на Дая! Абе, не можа да го направя, брат. Ама що ли нарисува луната и върху нея знаме? Защото щеше да го познаеш, що? Брат, отказвам се. Просто с какво пишете в училище и това е. Отказвам се. Да, браво, брат. Аз дете не мога да пиша бързо. Няма да я оцели. Я да си го изтрим сега, лопа. Копи пейста го и го изтрих после лото. А, аз ти имам още? Това е мазичка. И това е някакъв ресторант. А какво е това отгоре? Прозорците? Да бъде маса, това е мрежа. Да бъде ресторант. Това отгоре е мрежа. Аха. А мрежа, бе, брат. Мрежа? Ебе, мрежа в ресторант не съм виждал. Вече виждаш. За всичко си имам първи път. Така, нека сложим боя на масите. Това са листа. По принцип не са такива. По принцип не са такива листата им. Има едни колонки, които минават ето така, така, така и нататък. Оп, това цялото е едно. Ако на село сте били, със сигурност нещо подобно сте виждали. Лозе е това. Оп. Ааа. Ех, монстър е, монстър е. Ех, ти ако не кажеш нещо... Така... Какво е това? На село дявол ти какво има? Е, защо там? Там няма нищо. Въсе това най-бедното лозе, което съм виждал някога. Е, брат, ти не ми остави време да го довърша. Ето готово. Въпрос, защо ни подведе с тия излишни маси? Еми, защото има някакви такива заведения, дето се има грозен знаеш, цяла мала. Че го направи си едно, брат, сме на някой небостъргач и пред него има грозде, брат. Мачкай! Успях да спечеля, макар и много трудно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!